истинската пролет ще се случи, ще долети на ангелски крила. Светът за нея няма да научи, останал в непрогледната мъгла. Сърца ще се въздигнат като птици в новия си цветен необят. Дъга ще свети в грейнали зеници с една непреживяна благодат. Завинаги сълзите ще пресъхнат и радост от искри ще ги смени. А вечният живот, отгоре вдъхнат, ще влезе в безкрайните си дни. Из дрехи от висон ефирно бели, душите ще прегърнат своя цар. За него всички скърби преживели и себе си превърнали в дар. Най-истинската пролет ще пристигне, жадувана утеха в тъжен свят. И верните си Господ ще въздигне да бъдат млади, както Той е млад. Да бъдат светли, както Той е свята, молитвено изречена мечта. О, Господи, вземи ни в небесата и пролет ни бъди във вечността.